Здравейте, аз съм Джиляна Баева. В момента се намирам в любимия ми спа център Мусита, където ще ми направят една много интересна процедура – фитнес масаж. Фитнес масажа е създаден от фитнес инструктори и доктори по естетична медицина. Масажа пести време и е любим на всички жени, които не искат да се натоварват физически.